Здравейте, скъпи мои приятели! Аз съм Мелни, нещото видео си играме една яка игра. Аз съм нейният приятел Алекс и в момента играя Poppy Playtime. Не, това е. Аз играм друга игра. Да, аз играя на друга игра. Скъпи мои приятели, ако някой ми харесва канала ми, да се навия в канал. Какво става? Ако ми го харесвате, какво става, хора? Чудя се сто. Тук в начало, че имаме опасност. Какви са ти овци, бе? Я ги изрите като са овци. Овци тъпи, бе! Пече, не. Виж какъв е това? То е дебел. Не, сиен е. А то е дебел. Да, виж колко е сиен. Спайдърмен е просто. Да, той е много дебел и виж колко. Даже аз пълно да го прибия. Ето той не е добър, само ти кажа. Спайдърмен откърчи. Пака ли, бе? Стига, бе! Какво би става, бе, черни тъпи? На мен ли викаш? Не, на теб. На другите. Отказвам се. Отказваш ли видеото? Не отказвам видеото. Отказвам се да спия с тия хора. Отказвам се. Как лазиш по блоковете? What the fuck? Спайдърмен може, защото е пален. Ето играчката и сега Хаги ще се появи. О, не. Аз няма. Вилва се. Аз изритах един кашон. Искаш ли да видиш как ще изритам един кашон? Виж. Мелани, виж. Виж. Виждам. Видя ли аз това мачица кашон? Виж играчката с канега. Скъпи мои приятели, вижте ме. Хаги! О, не. Бегай! Хаги ме гони. Виж. Изяден. Мамка му да ти ебам. Скъпи мои приятели, вижте ме. Аз тичам. Мама, не може ли бъзе като свърши видеото да ми сегаш същата игра? Много е интересно. Името е Спайдърмен. Не може да ме стендеш. Да, но не знам как се казва Вик. Кажи Спайдърмен и ще ти изрежда. Чакай, че сега ще убия Хаги. Да, но изчакай. Котка! Виж, кот. Остави ме. Изчакай, аз правя видео, Алекс. Добре, знам. Все пак видеото трябва да се говори. Трябва да знаят хората нашите тайни. Скъпи мои приятели, някой да се набирайте ме в канала ми. Какъв е този простак, бе? Какъв простак пъти? Аз преди простак мислех, че означава ностак. Хаги! Бе! Дано да не се изяде. Аз не съм храна. А що ме яде? Що ме яде, като аз не съм храна? Абе, аз си изпопия този човек. Не, защо? Хаги не яде, като не съм храна. Защото той може да яде хора. А ки си мисли? Знаеш ли кой е ки си мисли? Кой? Розовото Хаги, гаджето на Хаги. Алекс, как тя да изгръща видеото? Тук.